Да, вчера си чак страшно пъти. Страшно. Айде, пусни ми някое хаусче. И аз това искам, аз мога да пусна нещо, за да не радим. Я дръж, бе. И сега Марио постригва тук. Значи, вижте просто как изглежда сега. Да. Ето. Значи това се отцепва. Да. Ето го. Така се отцепва. От тази страна, Марио. Мога да включи просто първата камера. Не, сега ще я пусна. Ще я да спомня. Да не се занимаваш. Това сете много. Мале. Много е бърз, значи това забележете.